Епизод 2. Възел или кръстовище. Знаеш ли разликата? Продължителност – около 20 минути въведение. Здравейте отново, аз съм Име. И това е поредицата, която ще те подготви за изпита за категория Б, без скука, без излишна теория. Днес говорим за нещо, което много кандидати бъркат на изпита и в реалния живот. Каква е разликата между пътен възел и кръстовище? Звучи просто, но повярвай ми, не. Част 1. Какво е кръстовище? Кръстовището е място, където две или повече пътни платна се пресичат на едно и също ниво. Ключовата дума тук е едно ниво. Всички коли са на един асфалт, виждат се и трябва да се разбират помежду си. Термини за запомняне. Пътно платно – частта от пътя, предназначена за движение на МПС. Приоритет – правото на преминаване пред друг участник. Второстепенен път – пътят, който отстъпва предимство. Главен път – пътят с предимство. Ситуация 1 – класическото объркване. Представи си четирилентово кръстовище без светофар. Идваш от второстепенен път. Вляво има кола на главния път. Вдясно – пешеходец на пешеходна пътека. Кой има предимство? Отговорът – първо пешеходецът, после колата от главния път и накрая – ти. Ситуация 2 – кръгово кръстовище. Кръговото кръстовище е специален вид. Движението е само в една посока, обратно на часовниковата стрелка. Предимство има този, който вече е в кръга. Много хора го бъркат и спират вътре, което е грешка и е опасно. Част 2. Какво е пътен възел? Сега пътния възел съвсем различно нещо. Тук пътищата се свързват, но на различни нива. Няма директен контакт между потоците. Използва се естакада, тунел или рампа. Термини за запомняне. Естакада и надлез – мост, по който минава пътят. Рампа – съединителното платно между две нива, нагоре или надолу. Клеверен лист – тип пътен възел с форма на детелина. Диамантен възел – по-компактен тип, чест при магистрали край градове. Интензивност на движение – броят МПС, преминаващи за единица време. Ситуация 3 – влизане в магистрала. Излизаш от рампата и влизаш в магистралата. Това е пътен възел. Нямаш светофар, нямаш знак стоп, но имаш лента за ускорение. Твоята задача е да достигнеш скоростта на движещите се коли и да се влееш плавно. Много кандидати спират в края на рампата. Това е изключително опасно. Ситуация 4. Излизане от магистрала. Обратното – излизаш. Виждаш знака за изход 300 метра напред. Кога намаляваш скоростта? След като влезеш в лентата за забавяне, не преди. Ако намалиш в магистралата, рискуваш задна катастрофа. Част 3. Сравнения и разлики. Кръстовище пътен възел нива, 1, 2 или повече, светофари възможни. Няма скорост. По-ниска, по-висока. Пешеходци, да нетипично място градове магистрали. Най-лесният начин да ги различиш, ако можеш да блъснеш пешеходец там, то е кръстовище. Малко мрачно, но работи като правило. Ситуация 5. Изпитен въпрос. На теоретичния изпит ти питат: на пътен възел тип клеверен лист, кой има предимство? Отговорът – въпросът е капан. На пътен възел няма конфликтни точки между потоците, така че въпросът за предимство е безсмислен. Ако го видиш в теста, провери дали не говорят за кръстовище. Част 4. Практически съвети за изпита. 3 неща, които да запомниш. Първо, думата възел равно различни нива, равно без конфликт между потоците. Второ, на кръстовище винаги търси знаци, предимство, стоп, отстъпи път. Те определят кой чака. Трети. В теста снимките на кръстовища са любимо място за капани. Гледай внимателно дали има пунктирана линия, второстепенен или непрекъсната, главен на пътя. Заключение. Това беше епизод 2. Ако ти беше полезно, абонирай се, защото следващия път ще говорим за знаците за предимство и как да ги разпознаеш за секунди. Въпроси в коментарите, отговарям на всичко. До следващия път, карай внимателно.